Данните на Министерството на здравеопазването в Германия сочат, че през следващите години ще има необходимост от 13 000 здравни работници в областта на здравните грижи. При нас образованието на тези хора е добро, но нямаме потенциала да обучим толкова много хора в обозримо бъдеще. Имаме дългогодишен опит с кадри от Европейския съюз. Имаме единични случаи на медицински сестри, които работят при нас. Доволни сме от качеството на предлаганите от тях услуги. Затова сме се насочили тук, в България, за да потърсим допълнителни кадри за нашата здравна система. Бернд Шнайдер коментира, че българските работници в сферата на здравеопазването получават същите условия от работодателите, както немските. Трудов договор, размер на трудовото възнаграждение, годишен платен отпуск и всички привилегии, които получават медицинските работници в Германия. Шнайдер беше в Русе за среща между представители на бизнеса от Германия и студентите от факултет Обществено здраве и здравни грижи. Консултантите разясниха възможностите за кариерно развитие и предложиха работа в голяма мрежа от болници, рехабилитационни клиники и домове за специални грижи на територията на цяла Германия. Срещата с тази германска фирма е една чудесна възможност за всички студенти, които се обучават в факултет Обществено здраве и здравни грижи, включително и студентите от бакалавърската и магистърската програма в професионално направление социални дейности. Тук е много важно личното решение на всеки един студент и отговорността, защото има обаче и друг момент. Българската държава инвестира в тяхното образование. Всички студенти са държавна поръчка на обучение и в тази насока е важно онова, което е инвестирала държавата, също така да бъде и по подходящ начин реализирано. От консултантската фирма предлагат и безплатно обучение по немски език преди започването на работа в избраната институция.